Здравейте, казвам се Петрослав Василев от 11 Б клас от професионална гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев, град Луковит. Намирам се в град Маса, област Тоскана, благодарение на акредитиран проект Еразъм Плюс. Тук научих нови практики и занятия, които ще ми помогнат за моето професионално развитие за напред. Пожелавам на всички ученици, които им се даде възможност да участват и да не се съмняват. Здравейте, казвам се Даниел Йотов и съм ученик от професионална гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев, град Луковит. В момента съм в град Маса, област Тоскана, и благодарение на акредитиран проект Еразъм Плюс, аз и мои съученици имахме възможността да обиколим различни предприятия, където да се запознаем по-добре с техните продукти, история и маркетингова стратегия. Бих препоръчал проекта на всеки ученик, на който му се даде възможност да участва, тъй като той е перфектен за обогатяване на своята обща култура и образование. Казвам се Пламен Петров, ученик от професионална гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев, град Луковит. Посредством акредитиран проект Еразъм Плюс имам възможността да участвам в мобилна практика в град Маса, област Тоскана. Тук бяхме разведени и с някои от водещите предприятия в града, които ни запознаха с техните маркетинг стратегии и цялостния облик на компаниите им. Съветвам всички ученици да кандидатстват за проекта, тъй като това беше едно прекрасно изживяване. Здравейте! Казвам се Десислава Пламенова Георгиева, ученичка в професионална гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев, град Луковит, професия агроеколог. Имах възможността да участвам в акредитиран проект Еразъм Плюс, който се провежда в град Маса, област Тоскана, Италия. През двуседмичната си практика тук посетих различни лозови масиви, винарна и други ферми и предприятия. Получих много нови знания и умения, които ще ми бъдат от полза при бъдещата ми реализация в тази сфера. Препоръчвам на всички, които имат възможността да участват по този проект, да го направят, защото си заслужава. Здравейте, казвам се Ивон Маринова и уча в професионална гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев, град Луковит. Имах възможността да участвам по акредитиран проект Еразъм Плюс в мобилната практика, която се проведе в град Маса, област Тоскана. Имахме и възможността да посетим различни предприятия, обекти и магазини, свързани с хранителните продукти, строителните материали, интериорния дизайн, търговията и маркетинга. Освен богатите знания, които ние получихме от практиката, имахме възможността да се запознаем с местната култура, да опитаме традиционните италиански продукти и да се потопим в ежедневния живот на града. Практиката беше полезна и обогатяваща, като ни даде много ценни умения за нашата бъдеща реализация.